Нова гъвкава акаунт система за билети в градския транспорт на Стара Загора. Кога? Мащабна инициатива за залесяване. Търсят се доброволци за засаждане на 10 000 дръвчета на 9 ноември. Откриване на изложба и представяне на арт-инсталация белязаха фестивала Пиеро 2019. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Екатерина Михайлова. Общинският съвет на Стара Загора на сесията си на 26 септември трябва да избере временно изпълняващ кмет на общината, докато трае предизборната кампания. След съгласуване, предложението на Таню Брайков е това да бъде Янчо Калоянов. Съветниците трябва да изберат и 16 временни кмета на селата в общината. На последната работна сесия трябва да бъдат избрани двама почетни граждани, като гласуването е тайно и с квалифицирано мнозинство. Сред наредбите, които ще разгледате, тази за удължено работно време на аптеки и лекарски кабинети. Предложенията в дневния ред са 102. Вижте още. Утрешната сесия ни е с последно 102 точки в дневния ред. Това е действително последната работна сесия. Ами, важните точки са няколко. Първо, избираме временно изпълняващ длъжността кмет на община Стара Загора за времето за произвеждане на изборите и до полагане на клетва на новия кмет на община Стара Загора. По същия начин избираме временно изпълняващи длъжността кметови на кметства, там където в момента кметовите участват отново в изборите за кмет на тези кметства. Това са възлови точки, които са необходими по тези точки да вземем решение. Имаме предложение за временно изпълняващ длъжността кмет на община Стара Загора. Това е за господин Янчо Калоянов. Предложението е от страна на вашата група? Предложението е от... Или от администрацията? Съгласувано е с господин Тодоров. Предложението е от мен като председател на Общинския съвет. Нека да отбележим, че има и двама заместни кмета, които също са членове на листи. Да, в предизборната... госпожа Красимира Чахова и господин Йордан Николов са членове на листите. Мисля, че вече са в отпуск. В 17 села произвеждаме избори за кметове на тези кметства, които са с население над 350 човека. И оттам нататък почват... Колко ще назначавате временно? На колко кметове? Мисля, с изключение на Богомилово, на 16 назначаваме временно изпълняващи длъжността. Като бе, работа си е доста като точката това с избора. Ами, общо взето, това са две важни точки, да. по които трябва да вземем решение. Имаме друга важна точка, която е свързана с избор на почетен гражданин на община Стара Загора във връзка с празника на града 5 октомври. Това не е ли по време на тържествената сесия? По време на тържествената сесия връчваме отличията, а на тази сесия... А утре ли ги избирате? Утре ги избираме, да. Както може би е известно, имаме три кандидатури. Да. Тайно е гласуването, нали? Гласуването е тайно, с урна, в отделна зала, с интегрална бюлетина. Имаме една специална комисия, която е в изпълнение на нашата наредба за наградите и отличията на община Стара Загора. Там тази комисия предлага на общинските съветници тази година да бъдат номинирани двама кандидати да получат званието почетен гражданин на община Стара Загора от трима. Интересното тук е, че е необходимо квалифицирано мнозинство е необходимо, т.е. всеки един от кандидатите, за да стане почетен гражданин на Стара Загора, трябва да събере повече от 34 гласа от общинските съветници. Общо взето това отнема някъде около... Доста време. 30-40 минути с тайното гласуване, преброяването и комисията, и доклада на временната комисия. Нека да припомним, че номинирани за почетни граждани бяха Мария Некова, Мария Жекова и Снежана Дескова. Да, това са трите номинации за почетен граждан. Всяка една трябва да получи над 34 гласа, за да бъде провъзгласена. За да спечели приза.
Друга важна точка, това е, имаме утвърждаване на кандидатите за съдебни заседатели за районен съд Стара Загора за периода 2020-2025 година. За тази цел ние създадахме една временна комисия, която извърши немалка по обем работа, която включваше събиране на документи, анализ и преценка на документите, допускане на кандидатите до събеседване и окончателно излизане с решение за тези кандидати, които препоръчват на Общинския съвет да бъдат избрани за съдебни заседатели. Интересното е, че тук трябваше да номинираме 49 кандидата за съдебни заседатели само от Община Стара Загора. Останалите двама са 51, са разпръснати по малките общини. Мисля, че имаше един или двама в Община Опан и в други общини. Имахте ли проблем с кандидатите? Ами общо взето... Тоест имаше ли достатъчно? Общо взето кандидатите, които са допуснати и които ще бъдат утвърдени, са някъде около 46-7. Не можахме да се изпълним бройката, но все пак сме близко, което е съвсем достатъчно за районния съд Стара Загора. И оттам нататък по дневния ред имаме проекти за няколко наредби. Първо и второ четене очевидно ще правите. Да, очевидно. Утре ще бъдат приети на първо и на второ четене. Кажете за тази наредба, на която сте вносител, за която Даниела Лекин говори, за работното време и за символите на аптеките и болничните заведения. Общо взето идеята на наредбата е такава. Да се въведе една обща символика на аптеките, ветеринарните аптеки, болничните заведения и лекарските кабинети. И другата идея е, че до този момент по действащите нормативни актове на Община Стара Загора аптеките се търгуваха и цяло като търговски обекти, като заведения за хранене и развлечение, и на тях им събирахме такса за удължено работно време. Сега предложението е тази такса да отпадне, тъй като те определено изпълняват социални функции на територията на Община Стара Загора, и да стимулираме специално вечер и нощно време да работят повече специално аптеки. Да има повече денонощни аптеки, защото това в един момент се оказва като проблем. Също така и да има повече денонощни лекарски, заболекарски кабинети и ветеринарни клиники. До пролетта заработва нова, гъвкава акаунт система за билети в градския транспорт в Стара Загора. Какво означава това? Вижте от репортажа. Вторият етап от проекта за модернизация и развитие на устойчив градски транспорт Стара Загора акцентира върху създаване на по-ефективен, интегриран и бърз градски транспорт. Това обяви днес ресорният заместник кмет на общината Йордан Николов. Във вашият град ще заработи система за управление на градски транспорт от световно ниво, обяви Борислав Горов, представител на фирма Телелинк. Това е първата акаунт базирана система за управление на градски транспорт на Балканския полуостров. Тоест Стара Загора ще използва система, която е на световно ниво в развитието и устройството на градския транспорт. Какво представлява всъщност акаунт базираната система? Това е световен технологичен модел, който предоставя гъвкавост както на транспортният оператор, така и на самите граждани и посетители на Стара Загора. Всичко се отразява в реално време и ще ви покажа всъщност как могат да се управляват всички тарифи вътре в системата, какво представлява. Ще покажа мобилното приложение, което ще бъде достъпно за гражданите в рамките на седмица до две. Има довършителни интеграционни сценарии с банковите институции, но основното нещо, което всъщност е ключово при акаунт базираната система, е създаването на уникален идентификационен код за всеки един потребител на градския транспорт. Като пример за това мога да дам банковите институции. От фирмата представиха нагледно как може лесно да бъде управлявана цялата система, което ще улеснява
както потребителите на градския транспорт, така и транспортният оператор. Задавайки маршрут, всеки един гражданин на Стара Загора или гост на града ще може да избира пред варианти за придвижване до конкретната точка. Той ще може да избира из коя автобусна линия да пътува и за колко време да пристигне. При приложението, което ще бъде достъпно за потребителите до 2 седмици, се залага на висока сигурност прямо личните данни, подчертаха от фирмата. Проучванията сочат, че над 70% от ползвателите на градския транспорт имат смарт-телефони, което ще ги улесни максимално. Абонаментните карти за групите, ползващи преференциални цени, ще се издават на същите места, както досега. Билети за градския транспорт ще се продават още и във всяко от превозните средства на градския транспорт, както и в 10 специални пункта в града, където билетите ще бъдат закупувани освен с монети, както ще бъде в самите превозни средства, то и с банкноти и банкови карти. По време на пресконференцията бяха дадени подробности около изграждането на системата за управление на градския транспорт, което включва въвеждане на видеонаблюдение на основните кръстовища в града с интелигентна система за превенция на задръствания. Вече тече и подмяната на съществуващите светофарни уредби и внедряване на система на 36 кръстовища за управление и контрол на трафика. Системата ще дава приоритет на автобусите, обслужващи градски транспорт, обяви Милко Гочев, представител на консорциум. Ще има нови трафик контролери с модерна технология, трафик детектори, светофарни дисплеи и устройства. Работим по премахването на секундарниците на светофарите, защото така ще може да бъдем адекватни и бързи при дистанционно управление на системите, както и няма да се създават предпоставки за инциденти, допълни той. От думите му стана ясно още, че ще има мигаща светлина през зелена вълна, за да бъдат предупредени шофьорите и пешеходците, че предстои смяна на цвета и да бъдат с повишено внимание. Благодарение на новите системи ще се намалят и спорните ситуации при пешеходци и шофьори на възлови места в града, чрез връзка с камерите в реално време. В пресконференцията участие взех още Димитър Авджиев, управител на общинската фирма автобусни и тролейбусни превози, както и ръководителят на проекта Мирослава Шопова от община Стара Загора. По време на събитието ресорният заместник кмет Йордан Николов обяви, че общинска администрация вече работи активно и по закупуване на електробуси, както и за система за велосипеди под наем, с които да допринесе още повече за качеството на въздуха, но и за да бъдат за удобство на гражданите. Разписанието на градския транспорт в Стара Загора е още по-достъпно, след като от няколко дни е част от платформата на Google Maps. Това съобщиха от общинското звено «Градска мобилност». Улеснението за придвижване на старозагорците и гостите на града, които ползват автобусния и тролейбусния превоз, е в предоставената възможност за показване в реално време на спирките на градския транспорт в Стара Загора, алтернативни маршрути и други, включени в едно от най-използваните приложения на Google Maps. Тази интеграция стана възможна благодарение на изградената система за модернизация и управление на градския транспорт. Приложението на Google даваше досега опция за избор на алтернативни маршрути в Стара Загора, които са предназначени за шофьори или пешеходци, но вече е възможно да бъде зададен адрес и да бъде получен най-добър вариант за придвижване и чрез градския транспорт. Продължаваме с добра кауза. Стара Загора да е най-зеленият град в България, тази кауза стои зад обединените усилия на община и заинтересовани институции. 10 000 дръвчета ще бъдат засадени в района на Магарешка поляна по пътя за квартал Дъбрава. Търсят се поне 500 доброволци. Още подробности. Стара Загора да е най-зеленият град в България. Тази кауза стои зад обединените усилия на ръководството на община Стара Загора, директорът на регионалната дирекция на горите инженер Петър Заяков, директорът на Държавно горско стопанство Иван Чергеланов и управителят на Спасителния център за диви животни и Зелени Балкани Ивайло Клисуров. Решихме, че трябва да направим и да дадем от себе си своето за тази кауза и за тази идея. И за тази цел всяка година ще залесяваме по 10 000 дървета в покрайнините на Стара Загора. Господин Заяков след малко ще ви каже точно къде, как ще го направим. Това изисква една сериозна организация. 10 000 дървета, ако всеки човек
засади по 20 дървета, това означава, че трябва да имаме 500 души организирани на самото засаждане, а датата е на 9 ноември. Всяка година, ако садим по 10 000 дървета, а защо не и повече, като се включат и повече хора в годините, за 10 години си представете колко голяма гора ще направим и разбира се, ако я пазим и полагаме съответните грижи. Целият горски сектор изцяло подкрепя инициативата за създаване на Дъбова гора, категоричен бе инженер Заеков. Целият горски сектор в лицето и на регионалната дирекция, в лицето на горското стопанство и в лицето на предприятието Югоизточно държавно предприятие Сливен, изцяло подкрепят тази инициатива, защото тази гора, Дъбова гора, която ще създадем заедно, ще бъде върху голина. Голина, която е 157 декара. Голината представлява горска територия, която е незалесена, но предстояща за залесяване. Така че това, което виждаме, голия терен в посока север Магаришка поляна и Зайчева поляна, изгоряли през 2007 година и възстановени до 2011 с един сериозен процент на прехващане 82%. През годините от 2012 до тази година, всяка година имаше пожари върху нея. И толкова трудно възстановяваме. Това е един пример как трудно се създава гора. Вие си спомняте всички как я създавахме тази гора, у нея 4 декара в Аязлото, 4 декара 10 години. Започнахме с парк Борова гора, отново изгорала сега и мероприятието, което ни предстои, за да завършим у нея 2000 декара, които започнахме да ги работим още от 2008 година, сега с тази прекрасна инициатива, тази голина, която беше едно празно петно, ще бъде залесена и ще създаде една Дъбова гора, която ще бъде гората на старозагорци. Чудесно е, че тук работим в синхрон и с идея да има повече широколесни гори в района. Ще участваме с доброволци и съдействие, обяви Ивайло Клисуров. По време на пресконференцията по повод зелената кауза за Стара Загора стана ясно, че горският фонд в областта е в добро състояние и расте, но има нужда да бъде опазен от недобросъвестно отношение. Тодоров припомни, че ако над града има голяма Дъбова гора, то това ще ограничава и възможността от стичане на голямо количество вода към центъра на града при обилни валежи. Общината работи активно за подобряване като цяло на качеството на въздух и околната среда, стана ясно още по време на брифинга. В нея участваха още ресорният заместник кмет Йордан Николов и началникът на звено озеленяване и комунални дейности Николай Стоев. С почетен знак на вице-президентът на Република България бяха наградени двама старозагорски ветерани от Втората световна война. На тържествена церемония в общинската зала Петко Рачо Славейков, вице-президентът Илияна Йотова връчи отличията на 105-годишния Диньо Райков Георгиев и на 100-годишния Недю Баев Лазаров. Честването бе организирано от Областният съвет на Съюза на ветераните от войните на България. С почетен знак на вице-президента на Република България бяха наградени двама старозагорски ветерани от Втората световна война. На тържествена церемония в Общинската зала Петко Рачев Славейков, вице-президентът Илияна Йотова връчи отличията на 105-годишния Диньо Райков Георгиев и на 100-годишния Недю Баев Лазаров. Това е една от най-емоционалните и най-вълнуващите срещи за мен с хора, отдали целия си живот в името на България. Срещам се с герои, вие сте нашият пример, вие доказвате, че думи като морал, достоинство, родолюбие са изконни човешки ценности, каза вице-президентът. Искам да ви поздравя от името на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров и да ви благодаря. Преживели сте тежки времена, борили сте се с трудностите, доживели сте до този момент, за да служите за урок на младите, каза Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора. За дългогодишната си дейност и по повод неговата 75-годишнина с плакет, грамота и символ на Съюза на ветераните от войните на България бе удостоен полковникът от резерва Стефан Пенев, председател на областния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Същото отличие получи полковник Валентин
Валентин Мишев, началник на военното окръжие в Стара Загора, за съдействието и помощта оказана на Съюза. Николина Танева, секретар на Съюза на ветераните, поздрави столетниците и разказа емоционално за героичните мъже, получили първи урок по родолюбие в окопите сред бомбите и куршумите. Общо 51 са живите ветерани от Втората световна война в Старозагорско, 11 от тях живеят в Стара Загора, а останалите в 21 села от областта. Полковникът от резерва Стефан Пенев благодари на кмета Живко Тодоров и на община Стара Загора за помощта, която оказват в дейността на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Той съобщи, че преди 2 месеца със съдействието на Живко Тодоров им е предоставена база за ползване в центъра на Стара Загора, а общината редовно им осигурява зали и транспорта за организирани от тях събития. Продължаваме с останалите новини. Началото на Международния куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро бе поставено официално в фоайето на Държавна опера Стара Загора. 3 значими събития съпътстваха церемонията – представенето на интерактивната инсталация «Конгломерат», изложбата с добавена реалност «Дигитално мастило» и откриване на изложба «Живопис» на Силва Бачварова събраха участници и почитатели на фестивала в празничното пространство. 11-то издание на Международния куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро вече е факт. Официалното откриване тази година бе в сградата на операта и започна емоционално. Много се вълнувам. Устите са ми пресъхнали. My lips are dry. В гърлото ме стяга. My throat is stiff. И сърцето ми бие много усилено. And my heartbeat is racing. Защото съм щастлив. Щастлив съм, че отново намерихме сили да осъществим нашите мечти, а именно да стартираме отново 11-то издание на великолепния Старозагорски и международен фестивал Пиеро. Добре дошли! Партньорите от община Стара Загора представи ресорният заместник кмет Иванка Сотирова. Много често неизкушените от изкуство съграждани питат, бе, какво има толкова много чужда реч се чува в града? И непрекъснато обясняваме, че този събирателен образ го прави фестивала Пиеро. На добър час! От името на министъра на културата присъстващите бяха поздравени от заместник министър Амелия Гешева. За мен е изключителна чест да бъда тук в Стара Загора и да споделя щастието и радостта на Дарин. It's a great honor for me to be here at Stara Zagora and to share the happiness of Дарин. Защото то не е само негово. Because it's not only his happiness. То е щастие на група хора, на организации, които застават една до друга, за да превърнат Стара Загора в следващите дни в сцена, и то световна. Вечерта бе белязана от 3 мащабни прояви. За първи път България бе представена интерактивната инсталация «Конгломерат» с куратори Огняна Сарафимова, Хана Шварц и Петър Митев. За първи път българската премиера на «Конгломерат» се случва именно тук, на фестивала Пиеро. След неговото показване за първи път в Прага на Прашкото квадрианале, този юни. Конгломерат е иницииран от Съюза на българските художници, секция сценография, с ко-куратори Петър Митев и Хана Шварц. We're happy that Stara Zagora is the stage where the conglomerate installation has a premiere in Bulgaria after being presented in the Praga Quadriennale. Now it is here and you can also enjoy it. Ние се радваме да ви представим с помощта на върховите технологии и специалното сътрудничество на Златка Узунова и Димо Чотров от VAR Lab, които създадоха това прекрасно виртуално произведение на изкуството, да ви покажем 53 селектирани представления от 6 жанра. Можете да се потопите в 10 заснети с VR технология представления. Можете да видите 11 сканирани обекта, добавена реалност. Нещо, което е среща между технологията и изкуството.
Изложбата живопис, подредена в фоайето на Държавна опера Стара Загора на именитата сценографка Силва Бачварова, бе открита от професор Марин Добрев. Автор е на сценографията на над 120 спектакъла. She is the daughter of the scenography of more than 120 performances. Куклени, театрални и музикални. Puppet, theater and musical. Автор е на илюстрациите над 70 книги. She is the author of the illustration of more than 70 books. Занимава се с рисунка, живопис, графика, скулптура, моделиране на дърво. She had made paintings, graphics, modelings and sculpture. И ако продължим, трябва да изборим всички видове на изобразителното изкуство. And if I'm to continue, I have to say all kinds of art. Организирала е 26 самостоятелни изложби. She has organized 26 solo exhibitions. И нейни произведения са показвани в художествени центрове на три континента от нашата планета. And her work has been shown on three continents. Защо ви казах тези неща? Това е една прелюдия, един мост към изложбата, с която ни среща Силва Бачварова. Why did I say all this? Because this is just an introduction to the exhibition that you can see here today. Една изложба, която е много добър знак за Вселената, която навселява Силва Бачварова. And this exhibition is a sign of the universe that Силва Бачварова lives in. Нейните произведения са алегории за човека, притчи за човека. Her work is stories about man, които подкупва със своята виталност, със своето въображение. За първи път в Стара Загора се показва изложбата «Дигитално мастило» с добавена реалност. Шест графики с добавена реалност оживяват пред очите на посетителите с помощта на специално мобилно приложение. Изложбата включва произведения на Боряна Дончева, Иван Матеев, Зоран Мише и Златко Узунова. Фестивала продължава с богата програма до 29 септември. Древният японски театър НО гостува за първи път в Стара Загора и за първи път тази година в България. Тази вечер трупата на НО театър Ямамото ще представи два спектакъла в залата на Старозагорската опера. Като жест към жителите на Стара Загора и гостите на международния фестивал Пиеро, актьорите представиха 15-минутен откъс на сцената пред общината. Вижте репортажа. Но театър Ямамото е най-старият съществуващ днес но театър в Осака. Той е регистриран като национално нематериално културно наследство на Япония. Но театър Ямамото организира и представя различни събития, основно в сферата на японските класически сценични изкуства. Комбинира традиционната японска архитектура с нови технологии, като например LED осветление, мобилни приложения, многоязични субтитри, като по този начин успява да привлече широка японска и чуждестранна публика. Стара Загора е за първи път благодарение на контактите си с Държавен куклен театър и Международния куклено-театрален фестивал Пиеро. Заради взаимната симпатия, директорът на театъра Акихиро Ямамото представи отказ от спектакъла на площада пред сградата на общината. Сега ще представим един отрязък от пиеса от традиционното японско сценично изкуство НО. Разбрахме, че благодарение на контактите с организаторите на фестивала Пиеро сте тук. Какво ви накара да вземете това решение? Защото искам да създам възможност на всички жители на града да се срещнат с театър НО. От много години НО театър Ямамото работи върху културното сближаване на Япония и България чрез театър НО. Главен координатор на сценичните му изяви извън Япония е българина Петко Славов. Правихме една среща, много се харесаха с господин Ямамото, който е директора на нашия театър Ямамото.
И така, общо взето, решихме да комбинираме турнето си с едно представление и в Стара Загора. Това е първото ни участие в България за тази година. След това имаме представление в Пловдив и в София. В седемвековната традиция на театър Нов спектаклите са концентрирани върху културната и емоционалната значимост на образа. Театър Но, може би най-древната сценична форма на класически театър в Япония, а и пък в света. Форма, която все още се играе до ден днешен в оригиналната си форма, без съществени промени. Седемвековна традиция. Може да е малко трудна за българската публика, но ние се надяваме да сме осигурили достатъчно материали да се подготви публиката. Ами, може би трябва да е и самата публика подготвена, защото да, точно така. Какво трябва да знаем всъщност за този театър? Знаем, че единствено, което знаем, или по-голямата част от хората, е, че го има в кръстословиците. Да, точно така. Това не е малко. Театър Но е театър на маските. Това мисля, че е една идеална възможност публиката да се постави на мястото на предците си, защото Театър Но е бил театър, който е така бил под покровителството на самурайската класа, на хора от преди 6-7 века. Хора са съвсем друго усещане за време и пространство. Така че по-скоро да не се опитват да го разберат интелектуално, а да го почувстват със сърцето си. Мисля, че това е най-добрият начин да се насладят на Театър Но. Каква е връзката между човешкото сърце, музиката и природата? Това показва Но театъра. Ако в сърцето човек изпитва благодарност и скромност и милост, няма начин да не хареса това изкуство. Така че не искам публиката да гледа това изкуство и не да го разбере с ума си, а да го почувства със сърцето си. Една от основните цели на театъра е представянето на традиционния театър Но като живо, релевантно и функциониращо в съвремието класическо сценично изкуство. От 2010 година насам театър Ямамото ежегодно представя театър Но и извън границите на Япония с 26 представления и 29 уоркшопа в страни като България, Румъния, Словакия, Франция, Финландия и други. Основното послание на театъра е да носим в себе си любов, благодарност, скромност и милост. Не е само за България и за Япония, това е моето усещане за света. Ако човек е в хармония с природата и изпитва благодарност към природата, посреща изгрева на слънцето и изпраща слънцето, ако усеща живота и света със сърцето си, мисля, че ще води щастлив живот. Ако човек изпитва любов, всичко, живота е хубав. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да четете на сайта ни zagoranews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Хубава и спокойна вечер!